истината. Само истината и нищо друго освен истината. Николета за първи път ще говори за проблемите си със своя законен съпруг Валери Божинов. За любовниците, за изневерите, за спекулациите, за всичко онова, за което всички говорят. Аз лично не понасям жълти вестници, това всички го знаят и ми е изключително странно в момента, нали, да съм в ролята на човек, който рови в личния живот, но ти благодаря, че ми се доверяваш, така или иначе. Да, за себе си деля журналистиката, жълтата в България на две епохи. Преди твоята поява и след това. Преди твоята поява вестите се списваха с някакви сравнително конкретни истории от миналото. Или някоя наистина папарашка снимка. Да. Откакто ти се появи на хоризонта, вестите започнаха да се захранват с истории, които са пуснати като слух във Фейсбук. Защо постоянно захранваш медиите с твои снимки? Ами знаеш ли, аз съм като всяко нормално момиче и когато примерно отида някъде на почивка, когато искам да покажа нещо хубаво, Фейсбук е мястото. Там е място, което бих искала да кажа на хората, които ме харесват, как се чувствам, къде съм била, ако щеш. Но честно казано, съм чувала, имам дори доста познати семейства, вече бивши, които казват, че Фейсбук е място, за което само вреди на едно семейство. Има ли момент, когато някаква случка си искала да запазиш тайна, обаче журналистите са те разкрили? Това е в контекста на предаването, което ще водиш. Така е. Ами да, има и такива моменти. Това е раждането на Никол. Тогава си спомням, че нали, аз същия ден, в който влезнах в болницата, от първи до аз имах проблеми, имах висока температура и просто се наложи да остана по-дълго време в болницата. От първия ден до, мисля, че на 10-ти бяха ме изписали, имаше папараци пред болницата и всеки момент, който примерно майка ми, баща ми, Валери излизаха примерно до будката, нали, да ми купят нещо, бяха заснети, после бяха публикувани. И най-голямата наглост беше, когато не знам, служител, който работи в болницата, беше продавал снимка на новороденото бебе, което това също не го разбирам. Кога излезе първата снимка на Нико? Мисля, че на другия ден, след като ни изписаха. Ти как реагира? Аз бях шокирана, защото всички около мен, персонала, който се грижеше за мен, се държаха адски любезно с мен, за което съм и много благодарна, но тази снимка просто ме изуми, защото до ден днешен не знам как е стигнала до някой от жълтите медии. След време, между другото, след време моя близка приятелка беше в същата болница и след време тогава на нея бяха и казали, че жената, която е чистила, тя беше, не беше българка, беше ромка, че тя е снимала бебето и тя го е продала, мисля, че за 100 лева или нещо такова. Че за 100 лева е продала снимката на детето. И тогава даже снимката беше адски размазана и беше на първа страница, което мен адски много ме изуми. Заболял те очевидно. Да. Защо ти си човек, който живее в витрина? Общо зато всичко за теб почти се вижда, знае и така нататък. Ами да, но мисля, че това са толкова лични моменти, смисъл в едно новородено бебе. И не ми стана приятно, честно казано. Като говорим за новородено бебе, когато я видя за първи път малката Никол, какво си помисли? Еми, ти също си майка и знаеш, че това е най-голямото щастие. Ти нормално ли роди? Не, секция. Но си била... Бях много страхлива, но... От какво всичко... беше най-много страх? Най-много беше страх от епидуралната опойка, която в гръбнака. Да, знам какво е. Но всичко стана много бързо и след като родих, даже казах на моя доктор, че съм готова още сега да рода за втори път. В смисъл, защото няма. Да, нямаше нищо страшно, не ме болеше, аз съм много страхлива. А както сега, раждат ли ти се още деца точно в този етап от живота, в който се намираш?
Точно в този не. А как си представяш, значи повечето жени си гледат съвсем сами децата. Ти имаш, има ли такава версия за теб самата? Как си представяш, че би се справила сама? От какво трябва да се откажеш? Абе няма какво да си крива душата, трудничко ще ми бъде. Много е трудно. Чудесно е, че си честна. Факт, да, да, трудно. Нямаш ли по някое чувство за вина, че от пътувания, работа, ангажименти пропускаш някакви мигове от нейното порастване и те никога няма да се върнат? Не, защото аз съм човек, който когато се... Примерно ти говоря за работата. Когато се съсредоточа в работата, съм отдадена изцяло на работата. Когато, примерно, съм с Никола, съм отдадена изцяло на нея. Аз успявам така да съчетавам нещата и мисля, че на нея никога нищо не би липсвало от тази гледна точка. Аз искам да направя препратка към теб. Имате ли нещо, по което си приличате като деца, майка ти или баба ти, може да ти споделяли? Като виждат или... Чисто визуално не прилича на мен. Това за се вижда. Остата и нослето, според мен, има плътността и малък нос, точно като твоите. Да. А по характер? По характер, според мен по характер прилича на мен. То се видяло, че трябва да роде едно момченце да прилича изцяло на мене. Да, момчето наистина прилича. Защото нали казва, че момчетата прилича на майките си. Добре, искам тогава каквото са ти разказвали родителите, това да ми разкажеш и ти. С кой си играла? Помниш ли, например, името на първата ти най-добра приятелка? Да. Приятелката ми от детските години, ми е приятелка и до ден днешен. Казва се Ваня. От колко време се познавате? Ние се познаваме от... Мисля, че бяхме на 7 годинки. Двете сме се играли на село при бабите. На какво? Ами, скачахме на въже, на криеница, на всичко сме си играли с много деца. И съм много щастлива, че в нейно лице открих наистина един много истински човек, който до ден днешен мога да разчитам на абсолютно всичко за нея. Откакто стана по-популярна в публичното пространство, предполагам, че желащите да се нарекат приятел на Николета Лозанова са ужасно много. Права си. Как избираш на кой да се довериш? Знаеш ли, аз много пъти съм казвала, че истинските ми приятели се борят на пръсти на едната ми ръка. Всичко останало, не искам да обидя някой, но всичко останало са просто познати. Защото истинските ми приятели са, аз пак казвам, много малко и са ми достатъчно. Прави ми впечатление, че така с определен тип хора се проявяваш в публичното пространство, mm-hmm, на публични места, на пътешествия. Да речем хора популярни, като Азис, Ванко Едно. Нали? Хора, които така или иначе също са ми по себе си са достатъчно интересни на аудиторията. Да. За пиар ли ги правите тези общи снимки и приятелства? Изобщо, да речем с Азис, по какво си приличате? Какво ви свързва? Ами, значи аз тук мога да кажа, че когато примерно съм с Азис, не спирам да се смея. Той е човек, който ме кара винаги да се чувствам така положително заредена и аз него много го уважавам. Друго нещо, по което си приличате с него, е може би суетата и манията ви по мода. Да. Разменяте ли се понякога вещи? Много често. Много често. Той като дойде в нас, ми обира за целия гардероб. Влиза ли в... Да. Влиза вече. Да. Ти даваш ли му съвети за външния вид? Да, и съм много щастлива, защото той винаги се допитва до мен. Дори когато ходим да пазаруваме навън, нали, в чужбина заедно дрехи, той винаги се допитва и ме слуша. Ники, какво? Защо е толкова важен външния вид за теб? Ами, не е чак толкова важен, колкото явно изглежда, но аз съм момиче, казвам момиче, защото жена ми е малко. Аз съм момиче, което държи на външния вид и ако имам възможност, примерно на 40-50 години, пак ще се поддържам и ще искам да изглеждам добре, като всяка една жена.